Добре дошли в втората ми лекция, която се казва динамиката в скулптурата. Тоест, сега ще говоря за динамиката в тримерния свят, обитаван от скулптурата, света, в който обитаваме и ние. Векове наред скулптурата е статична и тя придобива своето ново качество, динамиката, след живописта и рисунката и се развива по-бавно във времето. От скованите египетски и архаични фигури до раздвижената композиция в барока минават хилядолетия. Визуалната динамика в скулптурата се появява след средновековието, а реалната динамика се появява едва през края на 19-20 век, което се смята и за начало на реалната динамика в скулптурата. За първа скулптурна творба в тази насока се смята велосипедното колело на Марсел Дюшам, който го прави не като скулптура, а за да се, както сам той казва, да се наслаждава на динамиката на въртенето на колелото. Това представлява, мисля, че това го споменах и в предишните лекции, това представлява едно велосипедно колело заедно с вилката, което той слага на един висок баров стол в средата и го върти и го гледа за инспирация. Това е начало на реалната динамика в скулптурата. За да можем да разгледаме малко по-подробно динамиката в тримерния свят на скулптурата, трябва да кажем няколко думи за тримерната същност на скулптурата. Най-важното е, че тя обитава същия тримерен свят, който обитава и зрителя, което прави възможно нов вид контакт между зрителя и скулптурата. Тоест, зрителя може да обикаля скулптурата, да я гледа от всякъде или, ако тя е кинетична, да я гледа от една точка, докато тя променя своята форма и своята конфигурация по силата на различни външни или вътрешни задвижващи условия и зрителят може да възприема това от еднопозиционната множествена гледна точка, до която е довела реалната динамика в скулптурата. С появата на реална динамика в скулптурата се появява и нов вид зрител. И това се случва при интерактивната скулптура, при която самата скулптура е неподвижна, но в нея има заложена възможност за промяна, когато зрителя я задейства, завърти около уста й, завърти част от нея, пренареди нейни части и по този начин промени и нейната конфигурация, изпитвайки някакво чувство за съпричастност към получената форма. По този начин се появява и това, за което споменах, нов вид зрител, който Джордж Рики назовава интерактивен зрител. За да може да си обясниме по-детайлно проявата на различните видове динамика в скулптурата, е редно и тук, както направихме в двумерния свят на картинната равнина, да обясниме какво е структурен анализ на една скулптура. Това представляват на първо место самите оси на голямите обеми в една скулптура.
тези, които дават посока на големите маси и на големите ставни части на композицията. Още на ниво структура ние можем да отделиме различни видове скулптурни композиции, като статична, като динамична, като пирамидална, като кръгова и така нататък. Всичко това зависи от тези оси, голями и главни точки, в които те се пресичат на тази композиция. До тук нищо различно от двумерния свят на картината, нали? Разликата е това, че тези всички оси и точки лежат не в една равнина, а в пространството, което прави структурния анализ малко по-труден за правене и за обясняване, защото за структурен анализ на една скулптурна творба е необходимо да я обиколим от всякъде, за да можем да извлечеме, да абстрахираме само главните оси и главните точки в тази композиция и тогава да прочетеме какъв вид композиция имаме. След това идва ред на пропорциите. Пропорциите в композицията могат да бъдат вътрешни пропорции, т.е. пропорциите на структурата, на структурните елементи в една скулптура и могат да бъдат също така и пропорции на самата скулптура спрямо околните елементи, което е изключително важно в скулптурата в екстериор. Защото една скулптура, дали е парашутирана в даден екстериор или е замислена за него, тя със своята обем и височина представлява един от многото елементи, които съществуват на това место. Било парк, било архитектурен пейзаж, било, както по-късно се появяват, и скулптура извън града. Тази скулптура има определена големина и това показва нейните пропорции спрямо околните елементи. Изключително важно нещо, когато се прави скулптура в екстериор, е да се преценят нейните пропорции спрямо околните елементи, наред с всички останали елементи, които присъстват като цвят, като смяна на осветление, като потоци на коли и хора, които минават покрай тази скулптура, т.е. смяна на гледните точки. Трябва да бъде добре преценена тази пропорция спрямо пропорциите на околните елементи, за да може накрая тази скулптура да донесе на автора само приятни изненади или повече приятни изненади, отколкото неприятни. Много важен момент. След като говорихме за пропорциите, е редно да споменеме и за центровете в една скулптурна творба, които са същите, общо взето, каквито си в картинната равнина, само че са разположени в три измерения и могат да бъдат обикаляни и гледани от всички или от почти всички страни, които скулптурата е достъпна за зрителското око. Тук отново имаме един механичен център. Център на тежестта, който е изключително важен за неговото преценяване и неговото отчитане. Изключително важен най-вече за физическото оцеляване на самата скулптура. Тоест да знаем къде е височината на центъра на тежестта на тази скулптура, за да знаем как трябва да я хванеме към фундаментите, ако ще има такива, как трябва да я
застопориме, така че тя да издържи на вятър, на урагани, на всякакви природни интервенции. Колко високо е този център на тежестта. Най-важният център, разбира се, това е центъра на композицията. Композиционният център обикновено не е точка, както при картината, или няколко точки, както при картината, а това е една композиционна структура, която обикновено е най-наситена с съдържание, а в много случаи е наситена и с много елементи. Когато композиционният център съвпадне с центъра на тежестта, това е невидимо за зрителя, но прави скулптурата да изглежда още по-тежаща на местото си, не само в физически план, а и като изкуство. Тук е местото да спомена, че една скулптура в градска среда е физическия и емоционален център на околното пространство и ако не е замислена като такъв, тя може да остане невидима за зрителите, които минават покрай нея. Тоест, тя трябва да подчертае едно место, да подчертае неговата важност, да подчертае неговата същност и да го изяви, да го събере в едно цяло. Да бъде емблемата на това место, в най-добрия случай. Формоизграждането в скулптурата представлява начина, по който използваме конкретен материал, прилагайки върху него собствените си умения, намерения и възможностите на сечивата, с които работиме. Това са нещата, които остават върху материала следите на авторската интервенция и те са в основата на формоизграждането. Физически аспект на формоизграждането в скулптурата е основно два вида. Това е същото нещо и в природата. Принципа на наслагването, така както се образуват планини. От земята набъбват някакви обеми, нещо изкристализира, магма отдолу, появява се планината, появява се тази геоформа. Така и това е един от начините в скулптурата с натрупване. Примерно взимаме една летва, която прикрепяме към една дъска и започваме да натрупваме. Въпреки че и при работата с глина има отнемане, като цяло принципа е принципа на прибавяне, принципа на натрупване. Другия принцип, генерален, това е принципа на отнемането. Съществува също така и в природата. След като се сътвори една планина, тя започва да бъде разрушавана от най-различни природни енергии. И по-меката скала измивана от дъжд, брулена от градушка, температурни промени, които рушат определена скала по определен начин, както и водата, която мие от сушата. Не случайно ивицата на бреговата ивица е постоянно променяща се величина, ако не са скали или ако не е бетонирана с цел да бъде изградено пристанище. Същото е и в скулптурата принципа на отнемането, което се проявява в взимането на парче материал и дълбаенето му. Същото нещо е в каменоделието, същото нещо е и в дърворезбата, в която също така имаме една масивна форма, от която отнемаме. Има и още един метод в скулптурата, който се появява много по-късно или по-конкретно от техническата революция. Това е метода на конструирането или метода на асамблажа, където ние подготвяме
определени елементи, предимно от метал, и след това ги сглобяваме в едно нещо, което сме измислили предварително. Този начин на работа продължава и до ден днешен, като в началото си започва плахо, а след това започва да взима все по-голями и по-голями територии от скулптурата. Именно той прави възможен появата и на кинетичната скулптура, която започнала, както е прието да се казва, както и споменах, от велосипедното колело на Дюшан и е преминала през много известни имена, като Колдер, като Джордж Рики и други, Сусумо Шинго и други, занимавали се с кинетична скулптура автори. Много важно нещо е един скулптор с времето да избере своя материал и своя начин на работа, фокусирайки се върху работенето в конкретно този материал по конкретния начин. Обикновено, като поработи човек малко повече време в конкретен материал, той започва по някакъв начин да има свой авторски почерк в боравенето с този материал. Тоест резултата става разпознаваем за колегите, за зрителите, за публиката като цяло, като първата стъпка към постигането на това, след много години работа, е така нареченото мислене в материал. Тоест, аз искам да направя една скулптура и не започвам да мисля в хартия или смолив, в силует или в някаква скица, която след това да се опитам да направя в конкретен материал, а да замисля самата творба в този конкретен материал. Тогава има много повече възможност автора да покрие своите мисли с творбата, която произвежда. Този вид мислене в материал след години довежда до най-важната част, според мене. Това е сънуването в материал. Ако един автор започне да сънува в материал, защото автора сънува своите скулптури, автора сънува, на първо место мечтите си, стремежите си, след това започва да сънува и формата, която иска да използва, за да визуализира тези свои мечти, тези свои намерения. Когато автора започне да сънува в материал, това значи, че той е озрял като автор и вече намерил своя материал и своя път да постигне това, което иска, да каже това, което иска. За разлика от двумерните изкуства, възможностите за динамика при скулптурата нарастват в времето на нейното развитие. Докато при двумерните изкуства имаме визуална динамика, то в скулптурата имаме реална динамика, която ще обясня след малко. Визуалната динамика в скулптурата наблюдаваме на първо место при релефа, който има родилни белези от картинната равнина. Тоест, той взима няколко принципа от картинната равнина, която при релефа остава като основна негова равнина. Другото нещо, което релефа взима от картинната равнина, това е темпоралната динамика, т.е. един разказ, който ние наблюдаваме едновременно
в рамките на един и същи релеф. Това може да бъде изокефалия, което е принцип измислен още в Древния изток. След това е научен в елинската цивилизация от персите и те са го приложили и от там идва и названието изокефалия, т.е. главите на хората или на конете са поставени в една линия, т.е. изображение на много фигури, на които главите са в една права или главите на конете. В някои случаи това като вид динамика е развито, като телата постепенно се завъртат във всяка една поредна проява, като с това, като кадри от един филм, те показват, изразяват динамика. Динамиката в релефа може да бъде и на базата на разказа, т.е. в египетския релеф наблюдаваме такъв принцип. Нарисувани са различни сцени в рамките на един и същ релеф, които представляват един разказ. Това също е темпорална динамика или динамика във времето, динамика на разказа. Друга динамика в релефа, това е развитието на самия релеф от барелеф, което на френски значи нисък, до орелеф, което на френски значи висок. Тоест, от тази основна равнина на релефа, с каква степен ние сме редуцирали третото измерение. Тоест, колко това трето измерение се приближава до истинското. И от съвсем малък процент ние можем да стигнем до реално трето измерение, което е в орелефа. Тоест, тук става въпрос за 2,5D мерност, ако трябва да се изразя на съвременен език. Започваме от двете измерения и растеме, докато третото измерение, дълбочината, стане пропорционално съпоставимо с другите две измерения, височина и ширина. Тази динамика на развитието на релефа също дава много важни плодове през вековете като възможности този релеф да се изяви. Даже при преминаването от релеф в скулптура, тази основна равнина по някакъв начин остава в някои творби като равнина, къде на симетрия, къде равнина, която е зададена от архитектите или от една сграда, до която тя да свърши. Тоест, тази основна равнина изчезва видимо, но продължава да присъства в композицията смислово. Извинявам се. По този начин се извървява пътя от двете измерения на картината равнина до пълнокръвната тримерна скулптура, която се е освободила от основната равнина на релефа, даже от нейното присъствие като елемент от конфигурацията на тази скулптура. Така, отделила се от двете измерения и половина, тримерната скулптура върху себе си също така съдържа един релеф на своята повърхност, който е остатък от самия материал, от интервенцията на автора върху този материал, остатък от намерението на автора, доколко завършена или незавършена да остане една творба. Знаеме за робите на Микеланджело.
много подробно как са се случили нещата. Не е било само от нямане време да се довърши скулптурата. Този вид динамика аз наричам повърхностна динамика или динамика на повърхността на една скулптура. Ако аз моделирам нещо в глина и след това го отлея от гипс и искам да подчертая динамиката в една област на тази скулптура, искам да я засила, аз мога да взема ножовка или длето или да я нарежа, за да направя тази част от повърхността още по-динамична. С някаква цел. Говоря пример. По същия начин мога да оставя следите от шилото върху камък или от вече навлязлия толкова надълбоко инструмент ъгъл шлайф, нарязванията, да ги оставя като едни повърхностни динамични елементи. Това е повърхностната динамика, която е релеф върху тримерната скулптура. Тоест, допълнително завършващ формата на определена скулптура елемент. Много важен от нея. Тази повърхностна динамика е визуална динамика. Тя няма отношение към дълбоката структура на една скулптура и към нейното изграждане. А сега мога да премина към реалната динамика, която е същността на скулптурата. Както споменах, реалната динамика се заражда след техническата революция и техническата революция, давайки в ръцете на скулпторите метала и неговите възможности, прави възможно нейното появяване. Тя има в основата си две направления. Едното направление, това е динамиката на кинетичната скулптура. Кинетичната скулптура е интериорна или екстериорна скулптура, която носи в себе си възможността за динамична промяна на конфигурацията, т.е. ластик, електромотор, някакъв тупус на принципа на стенните часовници, който дърпа един механизъм, който предава движението от там нататъка. Така или иначе, тази скулптура, поради тази си особеност, е предимно интериорна. Тя се развива в интериора и тя е първата част от развитието на реалната динамика в скулптурата. Втората част на реалната динамика, това е, както в миналата лекция, миналата серия лекции обясних, това е елементалната скулптура. Скулптура, която се приближава до природата, включвайки природните елементи и тяхните енергии в крайния резултат. Тоест, елементалната скулптура не е с превнесена отвътре динамика, а с внесена отвън динамика. Тоест, природните елементи и тяхните енергии, участвайки в крайния резултат, задвижват частите на една скулптура и променят нейната конфигурация, давайки възможност на зрителя да види цялата красота на движението от една позиция, без да се мести и да се движи около скулптурата, което се нарича еднопозиционна множествена гледна точка. Всичките примери, които дадах до тук в областта на реалната динамика, бяха в областта на относителната реална динамика.
Какво значи това? Това значи, че едно произведение притежава две системи, които работят в синхрон. Едната система е тази, която задържа скулптурата към определена географска позиция. Т.е. тя е позиционирана в тази точка и тя винаги седи там и има част или елементи или цялата се движи от някакви вътрешни или външни сили. Другата стъпка на развитие на съвременната скулптура, това е абсолютната динамика, която е динамика не обвързана с географска позиция. Това са всички скулптури, които плуват във вода и менят положението си, скулптурите, които летат във въздуха и променят положението си, даже и бидейки хвърчила или с конфигурацията на хвърчило. Това са скулптурите на Тео Янсен, който направи вече пето поколение плажни зверове, както ги нарича, скулптури, които се разхождат по плажа от енергията на вятъра, който ги духа. С това приключвам тази лекция. Благодаря ви и ще ви чакам отново в следващата.